близките и приятелите ви ви казват, че сте започнали да се държите като истинско говедо? Или пък сами се усещате, че сънувате за тучни ливади или неете за прясна трева и отговаряте с мул вместо с човешки думи? Лошата новина тогава е, че може би имате наченки на буантропия. Аз съм Петко и вие сте с поредния епизод на нашата рубрика The Facts. Мястото, където фактологията и шока живеят в вечен синхрон. Боантропията е считана за една от най-редките и същевременно най-интересни психически разстройства, съществуващи в света. С какво обаче е по-любопитно той? Ами при него човек живее с убеждението, че е крава или бик и следователно се и държи по този начин. В научните среди няма категорично мнение какво предизвиква такава делюзия у пациента. Поред една от теориите обаче, важна роля играят сънищата и е възможно заболяването да бъде задействано от сън, който се е настанил трайно в съзнанието. Хипнозата, внушението и автовношението също допринасят за такова убеждение. Интересното обаче е, че боантропията не е ново явление и случаи на болестта се срещат дори в библейските разкази. По-конкретно в лицето на Навуходоносор II. Цар Навуходоносор II е основателят на Нововавилонското царство, като някои считат, че той построява и висящите градини на Вавилон, едно от седемте чудеса на света. Представен в книгата на пророк Даниил, Навуходоносор II обаче бива прогонен, Загубва разсъдъка си и живее като животно в продължение на 7 години, като през това време той пасе трева като бик. В Персия също се смята, че е документиран подобен казус. Според легенди... легендите, буидиският принц Мадж Алдаула страдал от иллюзията, че е крава, издавал звуци като животното и молял да бъде убит, за да може да се консумира плътта му. Той бива излекуван от небезизвестния Авицена. Епизодът ни се осъществява благодарение на Software AG, един от продуктовите софтуерни лидери в света с R&D център в България. Ако искате да научите повече за тях и екипа им, посетете страницата им на www.softwareag.com За още такива факти, можете да се събскрайнете към нашия YouTube канал, да ни следвате във Facebook, Instagram и в другите социални мрежи.